Лула се нуждаеше от въздух. Беше и трудно да диша. Трябваше да се противопостави на тази огромна тъга. Беше и ясно, че все още не е истинска жена. При вида на снимките на бебето, в нея се беше пробудил най-женският инстинкт. Желанието да бъде майка. Питаше се, какво ли е да имаш дете от мъжа, когато обичаш? Какво ли е да живееш с някого завинаги? Ревнуваше от Наталия. Но от друга страна, това ужасно много я плашеше. Да, Флор, едва не получих инфаркт, като го видях колко се развълнува от видеозона. Говорихме за бебето и той се държа толкова разумно, толкова мило. Дано бебето да наследи неговите очи. Да, знам, че не е негово. Наталия? Здрасти. Здрасти, хубаво е, че се прибра. Няма значение, че се чувствам зле и без това не те интересува, но няма проблем. Не ми е добре, имах ужасен ден и искам да се превърна вкъщи на спокойствие. И никой да не ме безпокои, благодаря. Съжалявам, не исках да те безпокоя. Извинявай, извинявай. Какво ти става? Наистина ли те интересува какво ми става? Аз реших, че не. Виж ти. Ти си мислиш, че е така. Явно си мислиш много неща, но нищо не ти е ясно. Ще ти кажа истината. Имам проблем. Имам сериозен проблем. Женски проблем. Гаджето ми излиза с Хулия. А ти би могла да ми помогнеш някаква информация. Но госпожицата си измива ръцете. Сама си измисляш проблемите, защото Агире не прави нищо с Хулия. Тя би могла да му бъде дъщеря, Грейс. Престани да ми казваш, че си измислям. Стига! Това е самата истина. Повдига ми се от липсата ти на съчувствие, Лало. Знаеш ли на мен от какво ми се повдига? От това, че идваш тук и си изкарваш яда на мен, защото и аз имам проблем от няколко дни, а ти не ме питаш. Не, дойде с твоите проблеми и сега ще се затвориш в стаята си. Чудесно, върви. Моля, да си върви. Знаеш ли какво? Отивам си. Писна ми. Ще взема ключовете и после ще дойда да си събера нещата. Кучка! Какво правиш тук? Добре ли си? Да. Какво правиш тук? Приказвах си с Флор, една приятелка от Кордоба, която се премести тук. Има спорове с гаджето си за Поршето, защото е на нейно име, затова и казах, да, знам, че не е негово, но няма значение. Иначе всичко е наред. Ти какво правиш тук? Работя. Използвам, че Мели не е у дома. Остана при някаква приятелка за това. Ще си довърша работата. Тук ми е по-удобно, отколкото вкъщи. Всичките ми неща са тук. Да, много добре. Аз също ще остана. Ако искаш, ще ти правя компания, защото трябва да разреши някои неща. Защо не си починеш? Какво? Почини си. Защо? Имаш нужда от почивка. Бремена си. Бремените жени трябва да си почиват. Да. За днес работи достатъчно. Върви да си починеш. Ще си тръгна, защото после краката ми ще се подуят и ще трябва да си правя процедури. Дано бебето вземе твоите очи. Е, оставям те. Чао. До утре. Сигурен ли си, че не искаш да останеш? Не, не, върви, върви. Грейс! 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 Прости ми, Грейси. Слава Богу, че не си си отишла. Прости ми. Не, не. Ти ми прости. Ти. Не, не, не. Прекалих. Голям глупак съм. Но съм изнервен. И двамата сме изнервени. Седни. Успокой се. Аз също трябва да се успокоя. Искаш ли нещо за пиене? Какво искаш? Малко вода. Съжалявам. Съжалявам. Не, не. Не бива да се караме така. Не, не бива. Работата е там, че съм много зле. Ужасно съм притеснена заради проблема с Агире. Тревожа се и не знам какво да правя. Да, знам, знам. Слушай,
Ще решим проблема, Сагире, по друг начин. Това, което трябва да направиш, е да престанеш да се обличаш като бабичка. Знам, че това няма нищо общо с спора ни, но трябва да си купуваш по-прилепнали дрехи. Еротично бельо, такива работи. И мисля, че така поне ще го... поне ще го възбудиш. Така мисля. Мога да опитам, да. Кой би предположил, че е модерна жена като мен? Аз трябва да си потърся психиатър или психоаналитик. Да, ще го излъжа. Не съм длъжен да му казвам, че съм мъж, нали? Нека разбере сам. Отлична идея. Отлична. Ако не, ще потърся група за самопомощ. Ще посещавам някоя група и няма да приказвам на теб непрекъснато. Можеш да ми приказваш, няма проблем. Има какви ли не групи, нали? На пристрастените към хазарта, на анонимни алкохолици, фен-клубове. Важното е да бъде група. Не, не, трябва да ориентираш търсенето в друга посока. Трябва да си легнеш някого. Лула даеше една надежда. Да открие група за самопомощ, която да реши проблемите й. Но надеждата й щеше да умре в момента, в който се срещнеше с мъжа, виновен за разбитото й сърце. И докато Лола търсеше група, която да я ориентира към интелектуалното или духовното, аз се опитвах да реша проблемите си по съвсем земен начин. Искаше ми се да си представя лицето на Агире, когато ме види съблазнителна и секси. Какво да търся, откъде да знам? Сетих се. Хулия, ще ми направиш ли услуга? Донеси в кабинета ми номера на групите за самопомощ. Да, да. Поверително е, Хулита. Викала си ме? Не. Аз ли? Да. Казаха ми, че си ме викала. Не, не съм те викала. Какво искаш, Гастон? Може ли да седна за малко? Да, разбира се. Исках да поговоря с теб. Изглеждаш ми зле напоследък и реших да ти препоръчам нещо, което опитах и ми подейства много добре. Погледни ме само. Да, добре изглеждаш. Тук пише за групите за самопомощ, които посетих и които много ми помогнаха. Гастон, благодаря ти. Всъщност, исках да проверя някои неща в точно този брой. Да, да. Да. Ще кажеш ли на Хулия да дойде, защото искам да говоря с нея? Да, добре. Благодаря ти много, си мил, скъпи. Наистина изглеждаш по-добре, много по-добре. Все по-добре. Изключителен. Не, мисля, че така ще се получи. Пронто? Там ли е сеньор Агуире? Да, Грейс. Много съм зает, но ти добре ли си? Не, не съм добре. Нещо лошо ли има? Не, не, не е лошо за сега, но може да стане, ако не дойдеш веднага. Веднага. Сега ли? Да, веднага. Нещо сериозно ли има? Ще ми кажеш ли? Добре, ще ти го прошепна на ухото, когато дойдеш. Тръгвам веднага. Здрасти. Нати. Добре ли си? Добре съм, а ти? Добре съм. Гладна съм и затова ям сладолед. Много хубаво. Да, на теб не ти ли се яде? Не, сега не. Но не разбирам какво искаш да ми кажеш. Не, просто съм страшно уморена и гладна и много ми се яде суши или нещо подобно. Междувременно залъгвам глада си с това, което малко ме разхлажда, защото умирам от жажда. Искаш ли нещо за пиене? Да изпиеш нещо? Е?
Искаш ли? Нати, всичко е наред, но се чувствам като тинейджър в тази ситуация. Защо? Между нас всичко е ясно, нали? Естествено. Добре, можем да отидем на обяд, но нека сме наясно, за да бъде всичко наред. Няма проблем да те придружа където иде, но ме притеснява твоята настоятелност. Знам, че се повтарям и понякога изглежда, че нямам какво друго да кажа. И наистина нямам. Вкуси ли е сладоледът? Искаш ли да ти донеса нещо за пиене или ще ядеш това? Ще ми донесеш нещо? Да, разбира се. Добре. Седни, моля те. Внимавай с клечката. Внимавай с клечката, Нати. Веднага идвам. Веднага. Добре. Хубаво. Чеша мляко, ако може. Да, да, да. Господи. Не, не може да бъде. Флор. Слушай. Загоряла съм като тигрица. Отдавна никой не ме е докосвал и имам нужда да отида в някой клуб, където да ми обърнат малко внимание и да ми шепнат на ухото. Сетих се за онова момче Макси, за което ми спомена. Не може ли да му се обадим? Може да си поговорим и да се разберем. Не, не ме докосва дори с малкия си пръст. Не знам какво да правя. Наистина, объркана съм. Не знам какво да правя. Как да му въздействам? Лола е много зле. По-скоро бих казала, че е малко истерична. Да, но тези са най-лошите, като разгонените котки. За Бога, но от какво се нуждае една разгонена котка? От един хубав котерак, който да й помърка. Да. Не се тревожете, момичета, още днес ще се погрижа за това. Влез, отворено е. И отново, както при всяка една от срещите ни, бих искал някой от вас да сподели с останалите, защото знаем, че проблемите на другите са и наши проблеми. И какво още, момичета? Решението за една може да бъде решение за... Всички. Браво, момичета, да видим кой ще се престраши да ни разкаже за себе си. Да разчупим леда. Хайде, Кристина. Кристина, знаеш, че това е важно и трябва да го споделим. Хайде. Не искаш ли? Не искаш? Да. Прощавай. Как се казваш? Лола. Лола Падиле. Моля, аплодисменти за Лола. Нека я приветстваме с добре дошла. Ела насам, Лола. Ела. Заповядай. Тук ли? Да. Да, да, моля, сядай. Благодаря. Така. Много е важно, че си смела, Лола. Много е важно. Целите сме вслух. Заповядай. Ами... Работата е там, че идвам... Идвам за първи път на подобно място и бих искала... По-скоро да слушам, отколкото да говоря. Да, разбирам те. Момичетата също те разбират. Но ако не ни кажеш какво има, няма да ни е възможно да ти помогнем, нали така? Затова, какво чувстваш? Кажи ни какво чувстваш. Чувствам... Напоследък чувствам прекалено много. Много. Тоест, обичаш някого... И го обичаш прекалено, така ли? Да. Той знае ли? Да. Не, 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 не. Не съм му казала обичам те просто така, защото всъщност той... Той е специален и всичко е много различно. Бъди спокойна. Искам да се успокоиш, защото ми се виждаш напрегната. Да. Всички тук, и момичетата, и аз, чувстваме, че нашата любов е специална, единствена. Не е ли така? Да, така е. Работата е там, че е различната съм аз. Той също, но аз съм специалната. Защото в мен се крият две личности и
Едната ми казва да, другата не. И затова не мога да се реша и да рискувам с него. Нито пък той. Той също не рискува с мен. Кажи ми нещо, Лола, ако сега беше пред теб, тук, щеше ли да му го кажеш? Щеше ли да рискуваш? Аз... Много си хубав. Имам много работа. Не можеш, скъпа, не можеш да ходиш нито на клуб, нито на ресторант. Не можеш да ходиш никъде. Трябва да се пазиш, бременна си. Да, знам. Четох в едно списание една статия за Бритни, която е невероятна майка. Родила е 2 деца и казва, че трябва да се пазиш през първите месеци. Никакъв секс, нищо. Разбираш ли, нищо. Но аз не се пазих, когато трябваше да се гали. Имам нужда някой да ме оправи, защото не мога да си представя 9 месеца без ласки, без секс, без охапване по ухото. Имам нужда от това, защото съм жена, нали? Имам нужда да съблазнявам, да ме желаят, да се чувствам оценена. Слушай, ти стой тук и внимавай. Какво ще правиш? Какво ще правиш? Ще проверя архивите, имейлите, документите, цялата информация. Ще ме предупредиш ли? Добре, ще гледам. За сега е чисто. Всичко наред ли, Нати? Толкова е просто. Ела с мен. Гениална си. Има ли нещо общо с фака? Какво стана? Трябва да се трият архивите. Ако не искаш да те разкрият, трябва да ги триеш. Значи не ти харесвам вече, Донато Агире. Значи вече не ти става с мен, така ли? Ще видиш, че навън има много мъже, готови да ми обърнат внимание. Извинете. Здрасти, как си? Добре. Страхотно си. Какво става? Нещо на лицето ли имам, че ме не, хареш? Нямаш нищо на лицето. Хубаво. Но ела, остани тук. Не, благодаря, може би по-късно. Току-що идвам. Искам да разгледам. Хайде, Грейс. Хайде. Този Торино ме погледна. Има си компания. Добре, всичко е наред. Здравей. Ще ми дадеш ли една минерална вода? Здрасти, как си? Здравей, как си? Аз съм Рафаел. Приятно ми е, Грейс. Здрасти. Благодаря. Доколкото виждам, ти си единствената жена, която си струва тук. В този момент разбрах нещо. Едно изрязано деколте се справя с много пречки. Имаше нещо. Грейс, внимавай, Грейс. Знаеш ли как свършват такива неща? Лола, никой няма да разбере какво чувстваш, ако не му го кажеш. Моля те, опитай. Хайде, кажи ни. Опитай, хайде. Говори, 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 хайде. Хайде. Не мога. Момичета, моля ви, нека направим една игра. Ще ми помогнете ли? Ще донесете ли помагалата? Да. Има алтернативни терапии. Чувала ли си? Например, рейки. Не. Ето така, дишайте дълбоко. Дишай. Да. И... чакрата ти се отваря. Изправи се, ако обичаш, защото божествената енергия влиза от тук. Да. Усещаш ли? Докато аз ти духам по гърба, аурата ти ще омекне и ще можеш да ни кажеш коя си. Разбираш ли, Лола? Разбираш ли? Да. Ще опитаме ли? Да, да. Хайде, Ла. Седни, ако обичаш. Ще направим малка игра. Лола, аз съм... Колко е жалка. В група за самопомощ.
Представи си, че съм... Как се казва момчето? Факундо. Добре, аз съм Факундо. Представи си го. Усети как енергията му прониква в теб. Чуй гласа му, погледни устните му, почувствай го. Говори му. Ти си най-хубавото. Не е хубаво, не е. Най-прекрасното. Е единственото, най-важното нещо, което някога се е случвало в живота. Обичам те. Обичам те. Обичам те, обичам те. Обичам те, обичам те, обичам те, обичам те. Обичам те, обичам те, обичам те. Ето, каза го. Точно от това се нуждаех. Тя каза, обичам те, обичам те, обичам те. Млъкни, глупачки. Следващия епизод. Прогонвам любовта. Копчвам се в любовта. Давам я на Факундо. Защо се ядосах толкова? Заради това, което видя. Да. Аз също видях неща, които не ми харесаха изобщо, но въпреки това понякога човек трябва да премочи и да продължи напред. Нали? Обаждам ви се от центъра по сексуални смущения, господин Агире. Да, Нати, казах ти, че идвам. Не, не, Нати, Лола е. Какво има Лола? Так му излизах. Кажи. Искам да говоря с теб. Пред вратата съм. Би ли излязал, моля те? Качи се. Само за минутка, моля те. Слушам те. Имаш ли два дни? Моля. Имаш ли и два дни? Защо? Какви и два дни? Дай ми два дни, за да ти докажа, че съм жената на живота ти. Гледахте епизод от серийния филм «La Lola», представен от Diema Vision. Ролите озвучиха артистите Даниела Йорданова, Христина Ибришимова, Ани Василева, Николай Николов, Здравко Методиев, Христо Узунов. Преводач Моника Константинова. Тон режисьор Иво Игнатов. Режисьор на дублажа Димитър Кръстев.